Мирославе, тебе те болеше дясната страна, зъбите и беше ходил на зъболекар. И ходих, аз при трети зъболекар ходих. Един казва възпаление венци от зъбен камък, друг съмнение за гангрена, отвориха ми зъба току-що преди малко, снимка направих, лекарства ми изписаха, друг иска да чисти зъбния камък, 60 лева, 100 лева, всеки витае в някакви пари. Така. Добре, имаше 2 лимфни възела по Подути тук отдолу бяха надути лимфните възли, сега няма нищо. Така. Преди малко аз те прегледах. Да. Какво казах? Еми, че е прешнен. Прешен и че диагнозата е грешна. Да. Наместихме прешлена. И болките спаднаха, нали? Не може изведнъж всичко да стане, защото все пак има някакво подуване на венците, отмаляха болки. Не може да говоря преди малко. Добре, лимфните възли. Лимфните възли, ако са били надути, ако са надути, в момента няма да бъркам толкова навътре, нали? Освободи се веднага всичко, абсолютно. Болката в зъбите намаля. Тя няма. Изчезна. Да, само в венците, което стана, защото се бяха подули все пак да. малко. Ами чувъркано от лекар. Да, те преди малко ровиха в тях, така че то... със свалена пломба, чисто нова пломба, няма и година, се излекувам по опит. Сега отвориха, защото се съмняват за нещо в зъба, видях, че не е нищо и сложиха едно време, на което те трябва да слагат пломба там. Да. Аз мисля, че резултата го имам. Резултатът си е на лице веднага. Добре, благодаря ти много. Радославе, ние с тебе вече направихме един запис за изместения прешнен. Да, за зъбите. За зъбите. Тогава още не беше отшумяла болката от интервенцията. Да, то на момента беше пак записа. Да. Сега вече са минали около 2 седмици. Как се чувстваш? Много добре, няма болки, нито антибиотици пих, нито абсолютно нищо. Така, венците се оправиха. Даже днес ходих на зъболекар, тогава, помниш, ти казах, че ми извадиха една пломба, да. Защото са съмнявали нещо, снимки правих и днес ходих да дадох 30 лева да ми я сложат пломбата наобратно, нали? Да. Докторска грешка, но 30 лева си платих. И тя вика горе-долу, венците са добре, нали? Постепенно изчисти ми сега зъбния камък, защото зъбния камък не може, нали? Ясно е, но вика венците са добре. Викам да, благодаря, викам 30 лева сега. Да. И ми беше изписала лекарство за 20 лева, но аз не ги взех тогава. Имаш ли някакви оплаквания 2 седмици вече след като наместихме? Не, абсолютно никакви оплаквания. Да. Нито по зъби, нито венци, нищо. Значи, решили сме проблем. Даже и лимфните възли тук се бяха надули, нали, да. Тогава ушите, даже нищо, абсолютно никакъв проблем, нито с спане, нито никакъв проблем. Добре, благодаря ти много.